Тази вечер от 18 часа по TV1 въпросите задавам аз, Емилия Милчева. Светът и войната на Путин. Разговор с анализатора и съосновател на Dera Military Руслан Трап. Скритата картинка. Планът за възстановяване и устойчивост. Разговор с юриста и експерт Атанас Кирчев. Наши деца от ромския квартал в Сливен свирят в Парижката филхармония. Разговор с основателя на школата Георги Калайджиев. Моята книга. Пътеводител на хубавите места в България. Разговор с журналиста и писателя Оля Стоянова.